Сияеше зората в сияние могъщо, а долу на земята носеше се мъглата тежка от ръката на човека в неправда и беззаконие и кряскаше с уста. Аз държа Библия в ръка. Да, а зато и ли те научи тя да воюваш и мъка тежка да разпростираш за изтребление на човешката съдба. В едно тегло сте в моята ръка – вяра и безверие, антихрист и атеист. В едно тегло сте пред небеса, но сега друг метод, неподозиран от вас, простирам. Сияеше зората, сияе и сега, но тъй високо, че не допуска я облакът на земя. Но лъчът злат грее над земя и тръби тръба. И вика невястата моя да е факлоноска над мъгла, че сияйна светлина ще засияе над народи и племена, езици и колена. Затуй, рабиньо моя, ни дума от това пред небето и лицето на всемогъщия Творец. Запомни, баграта обагрена и онеправдана като раса са черните, но това е раса, следват жълтите, червените, белите. Те всички са еднакви пред лицето ми. Това са раси човешки, а те всички са дискриминирани по цвят, да покажат едни греха на Хама, други да покажат баграта на храма. Всеки носи съдбата своя, но пред лицето мое все са едно. Пред небе не са дискриминирани. Отделил съм ги по баграта, но като човеци са едно пред моето лице. Това разделяне е и сред флора и фауна. Има волове бели и биволи черни. Само баграта ги отделя, но сърцата пред мен са едни. 25 октомври 1980 година. И той време е най-сериозното в църковната история в нейния развой, защото в той време са развързани и 4 ангела на земните краища. Пуснати са ветровете, всички течения. Ще се явят военни смутове. Особено жълтата раса ще се надигне против народите. Но ще се явят природни бедствия на язвите зли, ще се развият болести в мащаби. Тогас ще разберат, че на всякого делата са разгледани от съда велики небесен и че той дяло е било последното над земята, че готовите чакат да чуят архангелската тръпа. А колкото за расите на племената, чрез багрите, те само показаха греха чрез потомството си. Кафявата раса Африка, те са потомци на Хам и Ханаан, син и внук на Ноя. Те носеха греха на непокорния син спрямо баща си Ноя, Бога. Но като души много ще се спасят от тях, а много бели ще се осъдят. Те са били само свидетели, употребени и носили баграта на греха. Мнозина погрешно тълкуват библейските писания, но на мен се даде да видя семето на Корея, Хама, а и на Сима и Яфета. Много черни се спасяват, а много бели се осъждат. Много лъжехристияни с кръст
и Библия в ръка се осъждат, а много невярващи, които в един миг се обърнат чрез дела и признание на Христа, се спасяват. Много черни раси ще се спасят, а бели ще погинат. Цветът е едно в служба, но личното спасение на душата е съвсем друго. То преди още да е съгрешил Хам и Ханаан, са били разпределени съдбите. Черната раса на африканския континент не е осъдена, но чрез своята раса в живота свой, тъй Бог изявява осъждението и че рода на Хам носи на плещите си проклятие като роб на греха Хамов, негов отец. Също белият род Израилев, макар и бял, и той носи на плещите си проклятие. И не значи, че по цял свят белият човек ще се спасява. О, съвсем не. Дискриминацията е духовна. Много цветнокожи ще се спасяват чрез вяра и много бели, светли ще погинат поради неверие. Но както и човекът казва, природата е строго дискриминирала съдбите. Изявила е правда и неправда в борба сред земята на истината и лъжата.